Здравейте, зрители на канала Nerdzone. Аз съм Картача и това е поредното ми разиграване на играта Triangle Strategy. Triangle Strategy играем за пети пореден път, ако не се лъжа. Играем с Лорд Сереноа и с цялата му група. Всъщност тук не е игра, в която си един герой. Това е игра, в която си цял отряд. Стандартно за жанра. Игра, в която си цялата група. Стигнахме до мисия, в която много накратко може би ще се сборим с лорда на Фаукс, тъй като в общи линии, за тия от вас, които са гледали разиграването, ако припомням, нали, тия от вас, които не са гледали, също мога да им е полезно. Предадохме нашия приятел Роланд, мисля, че беше, не Роланд, бъркам името вече, няма значение. Мисля, че беше Роланд, всъщност, я да видим, ростер. Той пък не е при нас, естествено. Има логика, да. Предадахме го на окупаторите, на есфротските окупатори. И нали, това ни помогна да се спасим за малко, само че те са хитреци и въобще ни накараха да тръгнем на поход срещу останалите да се съпротивляват Фолкс. И ние като цяло се опитаме по-скоро да ги оговорим да не правим мазало. Се опитаме да ги оговорим по някакъв начин да спрем тази ситуация и евентуално да се съюзим срещу окупаторите на столицата. Въпросът е, че в същия този момент окупаторите пък тръгват в тази посока. Ето ги тях тук. И това кара хората в Фолкс въобще може би да ни нямат доверие. Сега ще видим точно какво ще се случи в този сценарий. Само се знам колко е трудно да преразкажеш тази история. За кратко. Enough of your schemes, you traitorous dog. Lord Landroy, what is the meaning of this? His arrow's already knocked. What happened to manners, old friend? You'd like that, wouldn't you? For me to give you a hearty embrace while Esfrost cuts me down from behind. Ha! A shameful scheme befitting the cowards who abandoned our prince. Are you mad? We haven't a clue what Esfrost is scheming. Lies! I'll listen to the slithering of snakes no further. We've been swindled. Gustadolf meant to force this battle from the start. Damn it all. Ash in the wind? Smoke from the village. The houses burn! What madness is this, Landroy? You would set your own home ablaze? And what would you have me do with it? Leave it for Esfrost to pillage and plunder? The only thing those bastards will get from me is an arrow through the eye. They set their arrows alight! Landroy, no! There must be another way. There is no other way, boy. Your treachery saw to that. King Regna, it will not be long ere I stand by your side again. He leaves us no recourse. Swords! Fuck this shit като цяло. Въобще не съм фен на там, на където ни замъкна кампанията, честно, в смисъл. Аз не исках да предавам принца, постарах се, просто не се справих. Decimate the enemy forces. Lose all ally forces. Decimate е много интересна дума, тъй като decimate значи да разделим на 10. Което е много странно, да, unit placement. Десет човека. 8 всъщност.
Лендрой се е побъркал, ма не че не го разбирам, човек. Истината е, че добре го разбирам, Лендрой. То пичага е мега слаб. Аха, 10 човека имам всъщност. Интересно, окей. Новата мацка ми е интересно да я видя. И шаманката ми е интересно да я видя. Един хилър по-малко, е така ще пробваме. Лайонел Ле 8. Сереноа. Дали ще мога да се изкатери догоре и да почне да ги коли. Мисля, че това не е толкова лошо парти. Айде да видим. Не съм уверен, нещо не си спомням цялата схема. Битка ще може да се ползва въжената линия, да. Ето даже ти го казват. Трябва да няма съперници в противника в обратната зона. За да мога да се придвижа. Въпросът е дали искам да пожертвам единица, за да им разкатая фамилията. Ама не. Тази точно игра не искам да жертвам единици. Иначе бих пратил Ана и Сереноа да направят мазалото горе. Може би тук трябваше да имам една Ана да ги... If you must raise the land itself, then so be it! Yes, my lord. He'll turn this place into a blazing inferno. We'll be blind on the battlefield. While he maintains the advantageous position, the flames will afford us no quarter. Come, show us what stuff cowards are made of! Ой. I see a path to victory. All for victory. Much appreciated. My knowledge grows deeper. Your orders? Ана, искам да го куцне този пичага. Магиосниците като цяло трябва да бъдат прецакани. Това не е идеална позиция, принципно. The hunt is on. This ends now. Ой. Доволен съм. Ето пичага е може би най-слабия ми герой. Трябваше да го разкарам него. From where shall we strike? Той се е яко слаб. Айде да рискуваме Сереноа. Now I end this. Ha-ha! For my kith and kin.
Lord Landroy, pray listen to reason. There is still a road to peace. Peace was forfeit the moment you bent the knee to that Frosty tyrant. Fire Arrow. Ей, Калтазар, благодаря ти за хоста. Let the show begin! Добре дошли на всички зрители на Калтазар. Играем Triangle Strategy, стратегическо RPG, излязло преди няколко дена. Доста натоварена с история игра и всъщност политически интриги и прочее. Дано да ви е интересно. Сега в момента съм в средата на битка. В последствие ще си поговорим за решенията в играта и начина, по който те се случват, и като цяло зрителите също взимат участие в процеса на решаване. Така че мога да ви е интересно да взимате решенията заедно с мен. Дикой. За жалост тази маничка за нищо не става. Привет, no thanks. За жалост за нищо не става. Cool heads shall prevail. Може би един хейст. На кого? Victory goes to the quick. Проблема е, че не знам защо ме накараха да избера. Също не, че ме накараха, сложиха ме като рекомендет, ако не се лъжа. Лейдито. I fight for peace. Фредерика. Проблема е, че ако касна фаер магия, ако касна фаер магия, всичко ще изгори. Проблема е, че горе... Искам ли да рискуваме въпроса? Колко точно искам да рискувам? Blazing Chain. Сега съм открит за горе-долу всички. Йеп. Stay right there. So, it falls to me. It falls to you indeed. Frosty Feathers, Icy Bread, между другото, това мога да помогне. Привет, Марти. Further the arcane arts. My time is now. Езана. Right of Lightning. Мо ударя хвърчилото. Не хвърчилото ми... чучелото. Sure. Въпросът е, имам ли нужда от това? Right of Wind. Почти мога да го убия. И ако го хване горящото поле, може би, евентуално да го доубия. А парализът, той мога да си изгори в огъня. Има някакъв шанс. Скорч е малко проблемно. Но ще го преживеем за сега. Cure Wounds. Йъп. Очаквах нещо такова. Не е драма. О, вау, окей. То пичага има хайграунда. Буквално. То всъщност, като се замисля, израза си е доста буквален хайграунд, така че нямаше нужда да казвам буквално. Окей, това е интересно. Това е интересно. Това е интересно решение. Counter Stance, идеално. You cannot impede progress. Това е доста голям fire damage, също така. Ruffle Feathers. То симпатяга и той за нищо не става, ама айде. Whip. Той има някакъв много интересен патърн на атака, който аз не мога да разбера. Аха, окей. Миниатюрен демидж. Всъщност, Ruffle Feathers. Това не е зле.
Това го кара да се енрейджне и да може да атакува само мен. Може да атакува само мен. За жалост негова не може да ме атакува, защото няма как да стигне до мен. I shall try my level best. Серено е в опасност. Въпросът искам ли да избегна... Stay composed. Може би най-добрият вариант е Bulwark. И след това да избягам с Сереноа. И да го запазя до Джила. Throw poison. This'll hurt. Victory is within reach. Yeah. A sound strike. Glenbrook shall be avenged! Together with these fields. Today you burn. Лендро е стрелец. О, вау, това е голям проблем. Това е ултра проблем. Фак. This battle is ours. Стискам палци Сереноа да е следващия. Това е ултра проблем по принцип. Блайндинг карал по пичагата и се надявам да мисва повече. No mercy from us. I won't let you do that. Или пък аз да мисна. Окей. Да, това е много зле. When the wolf is cornered. When the wolf is cornered. Сега не мога да дам назад, защото има някакъв пичага тук. О, goddammit. Холк Дайв ще го остави на 3 кръв. Фак. Не е добре. Единият ми вариант е това. Другият ми вариант е да си взема една пелетка и се надявам да издържа по-дълго време. Това ще направя. Large Health Point Recovery Pellet. Стискам палци да освободят пространството. Фюри този пичага не може да стигне до мен за радост. Проблема е, че аз съм мъртъв там. Мис окей. Мис е страхотно. Дикой. Проблема е, че тия тримата пичаги правят 0 демидж. Точно 0 демидж. Като това е преувеличение, естествено. Няма да е добре. Няма да е добре. Blazing Chains е добре, обаче. Има шанс за парализа, може би. We will make our ideals reality. Let me heal your wounds. Джила може да дойде тука, но няма много смисъл да идва Джила. По-скоро... Be at ease. Most appreciated. Серено има някакъв шанс, евентуално. Може би. So, it falls to me. Всъщност този пичага може да стане много приятен корбан, най-вероятно. От него. Frosty Feathers. I see through you. И след това ще избягам до... верно ли остана на половин кръв? Верно остана на половин кръв. Така. Тук не мога да се изкача. Right of Lightning. Шлак. Та е добра. Та е много добра. Сега то ще Cure Wounds на този симпатяга, което е окей, защото то си губи хода да го държи жив. Което мен ме устройва в тази ситуация. Fire Arrow не е идеално. Лорд Серено някак си, ако мога остане жив, няма да е зле.
Кюрунц е точно това, което искам, да си губят хода, за да ги запазват живи. Проблема е, че... Mighty Strike, сега проблема ако... Тук понеса... А не, то пък он е стрелец, няма как да понеса каквото и да било. Парализа, излекува се от парализата. Окей. Ти пичага поне мога да убиеш този симпатяга на едно кръв. Скъпаняк. I shall try my level best. Те ни обградиха зверски. Зверски ни обградиха. All for victory. Но това не е толкова лош вариант. Серенола ги пази там. Не им дава никакво пространство за изява. Проблема е, че тук, ако не оцелее Ана, ще е много лошо. Troll Poison 2 пъти, между другото. И мобилити има тя. Ой. Не 2 пъти, 1 път ще е точно, но все така. No mercy. You get what you deserve. I got something. Anyway. Окей, това е интересно. Това е интересно решение. Това е много интересно решение. Лорд Сереноа, има ли шанс да се върнеш? Няма шанс да се върнеш. Бухам пелетките и това е. Бухам пелетките и това е. Нека да имам кой знае колко избор. Кюрунц. Въпросът е, мога ли да опазим Анна жива? Пиколета научи някакъв нов скил. Въпросът е, аз мога ли да атакувам от тука? Мога сигурно, но... Той ще изцяло грешна посока, като цяло. Тъпа работа. Интересно е, че Серенола ги държи хванати там в клопка буквално. Те нямат какво направят. Окей, сега. Ти симпатяга трябва да паднеш. По най-бързия начин. Over here. Mighty Strike, мис, идеално. Окей, Counter Stance. Много е добре, между другото. Много е добре. Сега, ти беше ето тук, че ще отида да касна магия. Въпросът е, че Тома Вайс не... Не... Фак. То берли оцелява е така. Бих казал, че тук е добре, за да отнеса една атака от тях. Може би... така. Обърна гръб на ония, но той не би трябвало да може да оцелее. Фредерика. Hardwood стаф. Колко му е рейнджа на стафа? Не е достатъчно. God damn it. Това е доста грубо е. Не, това е окей. Няколко техни войника наведнъж. Кюрунц отново. Запазват го жив, което не е толкова зле. Защото, както казах, предпочитам те да си губят хода с това да го пазят жив, отколкото да правят нещо смислено с хода си. Защото виждате, Серенола сам в момента държи 3-4 войни ангажирани, което е окей за мен. Евентуално, ако бях избегнал и тази атака, нямаше да е зле. Не печали си остана там. Окей, тук вече имаме малка драма.
Ruffle Feathers. Ето го. Combat is not Lionel's forte. Определено не е Lionel's Lionel's Forte. wager has paid off. Immobility. Troll Poison. Suffer. Веднъж. Take Cover втори път. Дали ще мога да се Into прикрия? the shadows. Няма да е зле да успея. Просто защото Ана трябва да оцелее. Ана е важна. Доста важна. There is no mercy on the battlefield. Така. За жалост, следващия ход, като дойде на Сереноа, той трябва да мога да избяга. За още по-голяма жалост, Сереноа просто не може да си позволи... Да, просто не може да си позволи да не избяга. Your defense is weak. Това е нещо. For our kingdom! Проблема е какво прави той. Окей. Окей, това е супер. What would father do? А защо? Фак, Серено не може да избяга. Защото има някой на самия лифт. Татко би ги разкатал, пичага. Какво би направил татко? Би ги разкатал. Ой! Напъваме. Напъваме. Тук по него запазвам от оня големия чичко. Лендрой. Лендрой би трябвало да е много, много голям проблем. Изключително голям проблем, даже бих казал. Ой! Flames, heed my call. Гленбрукския пичага пада. Where to next? Ха. Какво ако градим Сереноа с един дикой? Дали ще му помогне? Нямам идея. То вече може да се придвижва. Естествено. Скорч. Ха. Нека атакуваме с нокътя. С върха на нокътя да атакуваме. Сиреч с I shall do what I can. възможно най-далечния край на атаката. Сереноа, между другото, не е лош вариант да го налекувам тук. Въпросът е, искам ли да камитна Джила? Искам ли да камитна Джила там? Може би отговорът е по-скоро не, защото имам по-нуждаещ се герой от Сереноа. Сереноа има някакъв шанс да изкара още един ход. I am gracious. И евентуално да снайпне някого настрани от това, че ги е задържал 100 хода там. Проблема е какво правим. Та мисля съм е загубил на 80%, ви казвам от сега. Very well. Просто не виждам начин да се справя с тази мисия. Right of Wind. За жалост би било много хубаво Right of Wind да... не, всъщност... Това е просто невъзможно да такова с Right of Wind. Right of Lightning го оставя на 3 кръв. От 83. Добре, не е толкова зле. Stay down. Така поне кара магиосниците им да са камитнати за лекуване. Иначе рискува да им умрат единиците. Така. Iron Dagger. От 60 на 32. Въпросът е къде му е гърба на този пичага. Е, тук му е гърба, нали? Йоп. Мъртъв е. Victory is within reach. Ана This is the end. е жива и For убива. life. Level up. Ана е коза, на когото разчитам I'll be като fine. цяло. Frosty Feather, Soul of Ice, Icy Bread. И двамата са слаби към Ice. Freeze! Въпросът е дали ще мога да го запазя Most жив interesting. след тази каскада.
Имам и стрелец в гърба си, което мога да е проблем. Кюрунс, точно това искам. Искам да си губят ходовете с лечение. Защото както виждате, аз един мой ход атакувам двама приятели наведнъж, а те лекуват само един. Така че това е +1 за мен. Ако разглеждаме в икономиката с едно игра на карти. Като казваме игра на карти, благодаря, че проверяваш линка Ириней. Надявам се ти стане интересно. Ruffle Feathers въпрос е важен. Кога този пичага има следващ ход? Кой е следващия? Окей, така. Бенедикт Паскал, добре. Ruffle Feathers ще трябва да се направи. Привет, Маршмалон. Добре дошъл и на теб. For our kingdom! Have at you! Вау, 3 милиона ход. I see a path to victory. Разбирам 3 милиона ход, няма проблем. Просто какво мога да направя в случая? Bulwark, за жалост не много. За жалост не много. HP Recovery Pellet, всъщност не палет. Let us reverse our fortunes. For the future of House Wolford. Серено може би ще падне. Не, атакуват декоя. Точно така, атакувайте декоя, приятели. Давайте, Фюри. Няма проблем. Carefully. Серено е жив. И въпросът е, че има някакъв шанс да се изнесе оттам. Евентуално с Hulk Dive е тука. Death from above. Ай сега лекувай. Лекувайте яко. Добре. Let me show you what I've learned. Тя за жалост няма абсолютно нищо, с което може да свърши работа, но Sorry. поне нормалната атака ще бъде от полза. Така. Тук нататък Mighty Strike е проблем, да. Серено може би ще падне в последния момент. Или пък. You've left yourself open. А той ще остави гърба отворен. Бахи симпатягата. Декой има собствена нормална атака. Все едно истински герой. Вау, окей, Декой е мега полезен. Добре. Съгласих се. Така. HP Recovery Pellet. I'll take this. За жалост не мога да взимам турбичките, защото битката е много напрегната за разлика от други битки. Тей кавър искам ли? Не точно. Окей. Декой е чудесен просто. Декой е невероятен. Той не се държи с едно истински герой. Cool heads shall prevail. Така, Джила трябва да лекува. Be at ease. You have my thanks. Можеше да взема турбичката принципно тук, но няма значение. Бенедикт Missed. избегна Very удара. well. Така. Hardwood Staff. Окей. Та ще го перна това, колкото съм направил нещо. По принцип, нямаше да излезе и дойде по-бързо хода. Now then, to work. Искам ли да убия някого от тях? Не мога. Нямам мана. Стрелеца ще оцелее за жалост. Още един ход. Сега ще го излекуват, което не е голяма драма, защото аз пак ще го ланшот на 40 и няколко кръв сета. За жалост нямах маната. Окей, Кюрунс. Очаквано. И се отдръпна, което също беше очаквано. Това е проблемно до някъде.
Мога го ланшотват, за радост не го ланшотнаха. За жалост сега в момента е блокиран. Ти имаш едно Езана. Езана, мога ли да я видя магиките? А Cursed Strike. Упс. Passive skill decreases an enemy's luck for 3 turns if you deal damage to them. Пиколета. Добре, ако дам нал на пиколета, след това има един, двама, след това е Сереноа. Ха. Нал? Пиколета? Preparation is key. Ето така, може би. Пиколета почти ще го убие. Въпросът е дали си струва това почти убиване на фона на това, че мога да кастна един декой отново. Другия ми вариант е да пробвам да нанеса някакъв миниатюрен демидж тука. Третия вариант е да касна декой ето тука. С надеждата, че кой идва като поредност първи? Така. Този воин, този магиосник. Декоя на пиколета идва там като ход. Окей, още един декой, със сигурност. Дано не се случи така, че този декой да попречи на Сереноа да избяга. Но рисковете на професията. Другия вариант е... оня другия декой изчезна. Ха. Free of charge. Keep fighting. Lucky find. Джила мога да се качи там. Проблем, че декоя не е жив. Кога идва хода на Джила е въпроса. Кога идва хода на Джила? То пичага не мога да стигне до платформата за радост. Този долу е жив и мога да направи проблем. Джила е много далеч на ход, затова няма да рискувам. Отново бухаме ларч пелетка. Time to work. Така. Ана, видно ще трябва да го довърши този симпатяга. Sound strike. Iron Dagger отново. This is the end. This is the end, beautiful friend. Този е с Mighty Strike, окей, мис, идеално. Каунтър, супер. Сега, кого ще лекуваме? Никого не лекуваме. И ми дава шанс на Фредерика С. Фрост да се качи горе. И да касне скорч по етия тримата пичаги. Окей, няма как да го пропусна. Това е атентат. Това е страхотен атентат, между другото. Буквално е точно това. Критикал. Окей, очаквах нещо такова. Окей. Кюрунс. 80 и нещо кръв вече не го убивам на един път, за жалост. Този е... бегач, евентуално? Ха. Сега, Джила... Окей, не. Джила трябва да лекува, ето пичага. Започваме да имаме някакъв шанс заради няколко тактически маневри, които всъщност сработиха доста добре. По-скоро не тук, по-скоро така с Frosty Feathers. Искам да го ударя. Не мога да не го ударя. Дори си риска после да понеса огромен демидж,
и да не изгубя хода на магиосника. Само Джила не трябва да пада. Джила не трябва да пада въобще. Right of Lightning. Този остава на много малко кръв. Не си струва. Може би е така. Ако не дойде неговия ход, другия вариант е да... Curse Strike, интересно. Другия вариант е да камитна малко лечение. Окей. Това е страхотно. Мис. Сега той ще касва магия. Не Кюрунс. Интересно. Добре. Сега този ще кюрва. Няма как. Просто няма как. Въпросът е, че той самия се е оголил, защото кюрва в момента. Той самия се е оголил, защото кюрва. Или пък това да го... Това пичага мога да го оставя на декоя. Този да умре. Идеално. Верно ли остана на половин кръв? Ева ти скъпаняка. Както да е. Let us pry out their weakness. За жалост нямам нау. Кой е на ход след това? Добре, Серено идва на ход след това. Серено обаче трябва да се вкара в екшена отново. Няма как да стане друго яче. Кейн Сорд. Може би да атакуваме тази гадост. Може би трябваше да излекувам някого. Ма то тук няма някой, който да има нужда от лечение, колкото и е странно. Profit comes to the prepared. Profit comes, profit goes. HP пелетка за по-важния от него герой, в случая Фредерика. Free of charge. Окей. Сереноа. Какво мога да направим с теб, пичага? Hulk Dive, естествено, но Hulk Dive мога да го направя и от турбичката. И даже ще е по-добрия вариант. Spell Secured. Miss. Fuck. Time to work. Fuck. Throw Poison. То беше неподатлив, нали? This'll hurt. That won't work. Nope. Miss. Throw Poison 2. Окей. Неподатлив е май. Фредерика. Shield Slam. Окей, събориха. Това е зле. Това е доста кофти. Това е много лошо. Скорч. Грубо. I will end this. Фредерика. Flame Shield е евентуалния вариант. Въпросът е какво постигам с Flame Shield. Тя в момента няма много позиция за бягство. За радост тук не могат да я запалят. Поне. I shall protect you. Защото има водичка под нея. We will make our ideals reality. Окей, гръб към стената. Двама стрелци, не е зле. Кюрунс, очаквано. Този мис беше много проблемен. Миса на Сереноа беше много проблемен, тъй като аз много разчитах на него. Да убие този противник, той пък после бутна Фредерика. Фредерика щеше да... Съвсем различна битка щеше да, ако го бях ударил. Ако не бях миснал там. Съвсем различна битка. Йъп. Корентин. Има някакъв шанс. Ларж пелет. To further the arcane arts. Behold true power. Сега ти вече ще умреш ли, пичага? Моля те, умри. This is farewell. Ой. Кюрунс. Йъп. Appreciate it. Не мога да си позволя да го бия, защото аз не мога да хвана темпото да го бия, с което те самите биха ми
позволили. Тази е много повратлива и това е много яко. I see a path to victory. Но колкото и да е повратлива, You were overconfident. I sure am overconfident as well. Have you brought koi? Ха. Интересно е дали... За жалост аз нямам движението. Гайдва този на ход. Серен много е след това. Този е много скоро на ход. Чарм. Добре. Forward. Лорд Серено Улфорд. Трябва да дойде тук с лонгсорд. С дългия си меч. Perish. Ой. At long last. Ана, моля ли да го разцепи в гръб? За жалост не. За жалост няма да е точно разцепване. Другия вариант Ана се хвърли тук два пойзана, което е най-добрият вариант. Ана е мега добра. Ана е мега добра, принципно. Ана е мега добра. Два пойзана е тук. То двоен ход е просто прекалено добър. Някой моли да атакува в гръб от тук, не съм убеден, че искам да се абонирам за тази идея. Ще атакува Джила с Mighty Strike. Интересно решение. Не бих казал, че му симпатизирам, но интересно решение. Окей, приятели мои. За жалост нямам мана. За жалост те знаят, че аз нямам мана. И нищо не мога да направя. Fuck this. Иначе знаете ли какъв скорч щяха да отнесат тук в момента? За жалост нямам с какво да ги накажа за грешката им. Просто ще накажа този с малко демидж. Се надявам, че когато ми дойде хода отново, те ще имат сходни проблеми. Окей. Параро по Ана. Може би Джила да дойде тука и да се налекува сама себе си. Въпросът е да не падне Сереноа. Сереноа трябва да оцелее. Не, той няма възможност. Frosty Feathers. Мога ли да го атакувам от тука? О, да! Мога. I do not miss. You do not miss. But anyway, така. Сега, надявам се, че ония печага няма ме убие. Стрелеца им шеф. Right of Lightning. Един по-малко. Please. Айде, удари. Окей, добре. Декоя. Декой ето тука, между другото. Сега се надяваме да атакуват по декоя. Let us pry out their weakness. Фредерика е там. Ха. Проблема е, че Серено не е на чак толкова много кръв. Другия проблем всъщност би бил ако Серено иде и ги клъцне. Би било проблем за тях. Като цяло съм в изгодна позиция в момента.
For the honor of House Wolfort. Окей. This ends here. Страхотно. Iron Dagger. A sound strike. It's over. It is. Добре, битката е Cannot impede progress. много в моя полза. Така ще го кажа. Те имат двама. Единият от... не, всъщност трима. И единият може да избере да направи някаква мизерия, което ще направи, ще атакува Джила. Което винаги е мизерия, но не е кой знае каква драма. Така, Blazing... Фак, не. Blazing Chains. Stay right there. Този ще е труден. 54 демидж е страхотно. Но той ще е труден. On the honor of the high houses. Окей, удари декоя. Точно това исках. Cool heads shall prevail. Точно това исках. Рот, Sanctuary Haste. Рот е окей. Супер Джила. Wouldn't mind a potion. То пичага е навсякъде. Просто нямам какво да кажа за него. Така. Окей. Двама останаха вече. Бай-бай. Двама останаха. Декоя прави нищо. Съвсем очаквано за Декой. Цяло не искам да къмитвам Серенова за нищо, буквално. I will end this. Ана. Почва с мизериите, Ана. Той за жалост не мога да носи Poison. Окей. Той не мога да носи Poison за жалост. I shall try my level best. Всъщност ето тука. Have you brought koi? Ти симпатяга си толкова безполезен, че е по-добре да дойдеш. Е така. Да вземеш паричките, което всъщност те прави полезен, тъй като ти имаш специален скил за взимане на парички. Това е тежък демидж, който си позволих да понеса като тапак. Добре, Декоя падна. Това беше Декоя. Както може да се досетите. Tome of Fire. Някакъв демидж. Критикал 1. Окей. Окей, I guess. Критикал 1. Този сега пак е на половин кръв за радост е с Silence. Щом е с Silence няма проблем. Right of Lightning не мога да го докопам. Goddammit. This isn't good. Is it not? Really? Sanctuary, окей. Much better. Sanctuary е страхотно. What should I do? From where shall we strike? Не искам да къмитвам Серено за то скъпаняк, който няма никакъв смисъл. I won't let you do that. My turn. It worked. Всичките мисове на If you света. persist in this, we will fight over naught but ashes. What is the meaning of this madness, Landroy? Is this the legacy you wish to leave behind? My legacy. This land was entrusted to me by King Regna. Its fields, its creatures, its people. My charges, all. I will not surrender his gift into Esfrost's clutches. I shall prove that his faith in me was true. You've burnt the field,
driven its creatures away, and left your people without a home. How does such destruction honor King Regna's faith? It's a damn sight better than toadying to his murderers. I'll not hear His Majesty's name invoked by a traitor. House Fox will not have its name sullied by Esfrost's lapdog. My turn. Allow me. Лендрой, между другото, ако не друго, носи на демидж. Бах ти добичето. Супер добиче Let us Лендрой. pry out their weakness. Окей. You have nothing left. Добре. For the future of House Wolford. Lionel has arrived. For Glenbrook! No mercy. Рип. Really messed up. Очаквах. Let me show you what I've learned. Очаквах точно това, между другото. Scorch или Blazing Chains. Окей, не. Ай, ще запаля всичко. Все ми е тая. Паля всичко. Clear Skies, Fire My time Damage, is now. идеално. Горя и хич не ме интересува. Ride of Lightning. The heavens rage. The heavens bless me. То печага с колко милиона кръв е, между другото? Now then, to work. $355. Окей. Но няма късмет. Поне няма късмет, нали? Иначе 355 кръв на П. Iron Dagger. Allow me. A sound strike. 27 идеално. Victory is within reach. Let me Сереноа. heal your wounds. Лорд Сереноа от дома Улфорд. Allow me. Ваш ред е да довършите Лендрой. Макар че From where shall we strike? му симпатизирам от всякъде, но стискам палци. Here! We win. Victory is within reach. Your Majesty, know that I served you true until the end. No thanks, ако си тук, все още мислил ли си ти пък да стримваш също Triangle Strategy или нещо такова, тъй като знам, че също имаш Switch, че си един от малкото хора, които стримват Switch игри, всъщност в България поне. Или по-скоро си насочил погледа към някакви неща тип Кърбито, да речем. Пелетки, Medal of Bravery и прочие. Окей. Добри награди. Не знам дали са толкова добри награди, но доста експи взехме, ако не е друго. It's over. We've won. And what have we won? Landroy has seen to it that nothing shall escape these flames. What victory can be had over ashes? My lord. So this is how it ends. It would seem the townsfolk evacuated before the battle. Landroy's doing, no doubt. War's a miserable sight no matter who your foe. But when that foe is your own countryman. Are these the wages of loyalty? Raised earth and burnt corpses. Let us return. We are done here. Тъжна гледка.
Atop what remains of Glenbrook's former high houses, Gustadolf lays the foundation for his new dominion. With the taste of bitter victory still in their mouths, the members of House Walfort await with heavy hearts the trials the morrow is sure to bring. Какво имате преди победа, бе, хора? Моите скъпаняци, всичките страхливци обаче. Thought you'd be here. Tell it true. Do you really reckon we can best Gustadolf? Victory will not come easily, this is for sure. We have a chance, however, and we must needs take it. You've always had a fire in your eyes, Benedict. It's heartening indeed. 'Tis not easy to keep hope, but keep it we must. We cannot submit quietly to an inglorious fate. My duty is to House Wolfort, first and foremost, and I would be remiss if I were to think otherwise. Малко ми напомня на гласа на Аурик Дорей от Армии с Афексиго, не знам защо. Самата лека носовост, която има в гласа, просто много ми напомня на него даже. Но по-възрастен Аурик Дорей, естествено. Привет, Сайкомен Бул. Добре дошъл. Още сме на... Chapter 7, Part 2. The recent days have seen rising lawlessness near the border. Doubtless the consequence of the instability in Glenbrook. Indeed. Lord Svarog, forgive me. I forget myself, my lord. It's too late for that. Out with it. My lord, the bulk of our forces are occupied abroad, leaving only scant numbers at home. The longer this campaign continues, the more fraught the situation within our borders becomes. Your concern is duly noted, Sicris. Rest assured that the Archduke is not ignorant to such issues. And besides, strength of arms is not the only means by which order is maintained. The time has come to gird our nation with fire and steel. Fire and steel, my lord? Yes, we shall fulfill our duty at last. Така. Бих казал енкампмент за вдигна скилове и прочие. По-скоро даже да вдигна класовете. Трябват ми in tandem Medal of Bravery. За жалост нямам Medal of Bravery. Иначе с удоволствие бих промоутнал всички, които имат тази възможност. Най-вече Сереноа. Не, Medal of Bravery едно от едно имам. Интересно, окей. Може би е нещо, което се взима еднократно. Евентуално Sword Fighter, Sweeping Dash. Я им. Не мисля. Джила, между другото. Heal what ails you. Поне ми кажете какво ще бъде като скил.
Карам си стандартно. Сереноа Улфорд. Deals physical damage to all enemies. Serenoa's conviction have been threatened. I would not be here without my allies. Oh, you sure won't. You sure won't. Така, за жалост сега не мога да вдигна никой от другите. За жалост медала в брейварито не знам как си го взимам. Може би от някои от тия другите работи. Всеки път пропускам диалозите, защото си мисля, че са едни и същи. I met Erador when I was still running my old place. The great glutton ate and drank his way through my whole stock more than once. What it will be today? What will it be today, по-скоро? What will it be? Да, това е някакъв бантер такъв. Не съм много по бантера. Окей, определено следващия чаптър ще се снабдят с повече неща, според мен. Сега, Сереноа е следващ ранг. И мога вдигне нещо. Quality Iron. А не, мога вдигне директно следващия ранг, окей. Имам и силвъра, явно. Вдигам рейнджа на Hulk Dive. Сега вече съм си направил като рейнджър с него. Ана, какво и трябва за да вдигне това? Силвър и трябва също, окей. Accuracy плюс 1. Може би не е толкова лоша идея. My forge is always here if you need it. Sure. I sure will need it. I sure will. Нека видим какво става в White Home. Предполагам, че това ще е края на този чаптър. Cordelia. Правилно съм запомнил името. Роланд. Brother, Calm yourself. Take a deep breath. Now, tell me what happened. I heard them talking. I wasn't supposed to, but I heard them. Thalas and... Oh, Roland. The Archduke. He means to order your execution. Huh. Huh. Grave news, my lord. Prince Roland is to be beheaded at the Archduke's decree. What? On what grounds? For inciting unrest by ordering the invasion of the Falk's domain. The gall of that man! Furthermore, House Wolfert has been invited to attend the execution. Our presence is mandatory. Yeah, of course it is. That snake. Do you mean to go? We dare not disobey the summons. The consequences would almost certainly be dire. Are we just dogs to answer his beck and call? My lady. Please, I understand. But we have no choice. I know this, and I apologize. It's just that...
There are things we must protect. Things I must protect. Lest we lose what makes us human. Fate in Flames completed. Окей, Гада в тази игра ме изненадва все повече и все повече, между другото, what the fuck, направо. Не са извънредно нагъл, в смисъл, извънредно нагъл. Наглост от размери, които не съм виждал от много отдавна насам. News of Prince Roland's coming execution is carried far and wide. In the blink of an eye, the kingdom of Glenbrook is no more. The realm reels from the tragic turn of events. Prince Roland's death marks an uncertain change in the flow of history. A change which none in the Old Kingdom have the power to reverse. However, the eruption of conflict in the region does not go unnoticed by its neighbors. In the holy state of Hyzant, opportunistic hearts stir. Weather the storm. My dearest friend has been sentenced to die, and there is naught I can do. What use is a lord's position if he can't even save those closest to him? Serenoa, you mustn't. Is it true? Another ravenous dog is stirring? It is. We face none other than Minister Sorsley End, one of the Saintly Seven. It seems he means to take our domain for his own. House End? Their position in Hyzant has been in decline for some time. Doubtless, Sorsley means to use the Walford domain to bolster his flagging influence. My lord, our soldiers have had scarce little time to rest since our last battle. I fear for their morale if they were forced to take the field against Hyzant. Is there naught we can do? We have sent request for aid to House End more than once, my lord. However, our pleas have always fallen on deaf ears. Doubtless Sorsley has been biding his time to strike. Then it is too late for words. There must be something we can do to avoid straining our already ragged forces. There is, my lord. However... I dread the words that follow however when they come from you. Let us ask the Archduke for assistance. Are you mad, Benedict? We must needs focus on the matter in front of us. If we weather this storm, we may see that it has unearthed unseen opportunities. However, if we let Sorsley's advance continue unabated, I'm afraid retreat may be our only option. You are right, as usual. Very well. Ready a bird. Даже няма да кажа нищо. Даже няма да кажа нищо. Само ще въздъхна. Your Excellency, our troops have boarded and are awaiting your orders. Good. Stand by until I give the order to depart. We make for the Wolfort domain. Upon the foundations of their keep, we shall build the glory of House End. Tell the troops, they shall be well rewarded for their feats of bravery this day. Yes, Your Excellency.
Враните пируват. Нека видим първо Фредерика и Джила какво ще кажат. Recent events have not quelled your desire for knowledge, I see. You make your teacher very happy, Frederica. It is progress that I can see. I enjoy the growth that comes with learning. And you should be proud. Sheila, why do you think my brother attacked Glenbrook? War is a means to an end, always. The question is, what end does he hope to arrive at? But what could he hope to gain by razing the castle? I can see no point to his cruelty. There is always a point, Frederica. As for whether others agree with that reasoning, well, oftentimes that doesn't matter. How dreadful. Why must it come to arms? Why can't we settle our differences with words? So long as men covet, there will be war. That fact is immutable. Then war will continue forever, so long as men exist. Isn't that what you're saying? Indeed. History has attested to that fact time and again. What could there possibly be in this world worth risking life and limb for? I cannot fathom the answer. And 'tis not a question you should trouble yourself with answering, Frederica. Да рискуваш живота и здравето си? Не зная. Да рискуваш чуждите животи и здраве? Различно е, Фредерика. Различно е, когато не излизаш ти на бойното поле. I see House End has raised their banners. I can practically smell their greed from here. Doubtless that slug Sorcelet is licking his lips even now. I did not think House Wolfort would deign to request aid. They surprise even me. Has the young wolf learned to swallow his pride? What should we do, Your Grace? We cannot very well be seen to ignore those under our protection. Go. And what of Prince Roland? That shall have to wait. We may have use for him yet. And so did the two forces converge on the Wolfort domain, now the linchpin of the Norzelian continent. From the west, General Avlora leads the might of the Grand Duchy of Esfrost. Това е Авлора. Много интересна рисунка. From the east, Sorcelet End of the Saintly Seven commands an army from the holy state of Hyzant. From within the heart of this maelstrom, one man strives to find the path that will see the house he serves safely through the storm. Benedict Pascal, steward of House Wolfort, wise in war and peace alike, contemplates what to do next. Бенедикт Паскал. С смесени чувства съм към него. Ебати пичагата иначе като цяло, но малко тегав. Бях с прогнозата, че ми стане любимец в началото. Release his fetters. Yes, Your Grace. You look well, my prince. What are you doing here? I bring good tidings. Your execution has been stayed.
And I have a request to make of you. What? What have you not already taken from me? The good tidings did not end with a lease on life, my prince. I mean to marry your sister. What? However, I fear that without your assistance, she may not be entirely amenable to the arrangement. Has your ambition driven you mad? I'll hang before I see you wed. I had feared you might say that. In the days ahead, do remember that at first I attempted a diplomatic approach. Ще го измъчват ли? Bastard! Роланд си е малко шантав. Интересно ми е, може би ще измъчва сестра му. Което би могло да свърши някаква работа. Може би. Не познавам Роланд толкова добре. Да знам как би понесъл на мъчения. Интересно ми е енкампмента. Трейд пост. Окей, Medal of Bravery като цяло. Клас промоцията явно няма да стане. My old tavern did pretty well for itself too, but I couldn't refuse Lord Simon when he asked me by my name. Got some stuff you need? Така. Practice Battle. Време е да го направим. Ой. Мисля, че... няма да е толкова голяма работа. Aye. Leave it to me. I'll do my best. Окей. Мисля, че сме файн. Само 7-0 Улфорд да го сложа на предна линия. Има един спойл. Ще сложа моят човек тук, идеално. Ана естествено остава в битката. Нищо, че 12 лева. Ана е просто прекалено добра. Ана просто е прекалено добра. Битката започва. I will end this. Този е смел. The hunt is on. Окей. Come on then. Не. Хосабара по принцип не е толкова силна, макар че конен ездач, който лекува, което е доста добре. Така. Hawk Dive не, Sweeping Slash не. Нормална атака. Delaying Strike всъщност беше това, не е нормална атака. Сета няма значение. 7-0 е герой, който мога да си позволя да вкарам в екшена. Окей. Кайт Шилд. Може би трябваше да такова с по-специална атака. Да, сигурно трябваше. Струва ли си е въпроса? Ай си бред някъде.
Maybe next time. Back at you. Йоп. Някакъв демидж. Окей. Сета. Ready or not, here I come. Интересно е дали декоя ще вземе за мен това. Сега ще мога да разбера. Май не го взе. Май декоя не го взе за мен. Окей, това е тъпотика. Хейст. Make the most of this. Страша пром. Our victory is assured. Maybe next time. Allow me. Фредерика очаквах по принцип Скорч няма да ги убие, но все пак. With the powers in me. Те си касват магии за един човек като пичаги и въобще не им дреме. Въобще не им дреме, че кастват магия за един човек. Time to work. Ана сега ще го усмърти най-вероятно. Allow me. Victory is within reach. Have another. И ще остане на някаква много малко кръв. Майната му. Victory is within reach. This battle is ours. Добре, този е по-опасен от другия. Hello me. The winds of change are blowing. Feisty, aren't we? Be brave. Ain't over yet. Thank you. Серено идва по-скоро. Ow, ow, ow. Ще оголи гърба. Not a chance. Окей. For the honor of House Wolfort. Не. Този е почти мъртъв, между другото. Направо мога да е мъртъв с Холк Дайв. That hit the mark. Over here. Хусабара го довършва. Well, congratulations are in Зажал order. се с гол гръб. Time for some sorcery. Whirlwind. The fruits of my studies. Идеално. I did it. Това е декоя. Show begin. Fortune smiles on your fortune way. Lionel's coin purse grows heavier. Декой е мега бавен. Мега бавен е този декой. Рамфо. Окей. Блъсна го доста назад. Let me heal your wounds. Yeah. Отново декоя. I will end this. Напълно ме устройва. Blazing Chains. Resistant. Няма значение, ще да убие този пичага. Другия после. Знам, че е оверкил, но няма значение. Предпочитам той да падне.
Nice try! Интересна идея You имаш. cannot impede progress. Интересна идея имаш. Ruffle feathers. Combat is not Lionel's forte. Time to work. Throw poison. You won't escape. For life. The hunt is on. О, окей, тук мога да кача горе. Добре. Не очаквах, че има и горе. Victory is Но ours. явно You've има. made a grave mistake. Leave Устройваме. everything to me. Sixth Edge Staff. All right. You're open. Forward. Lord Serenoa. Perish. Death from above. Die already! Time for some sorcery. Don't be afraid. Uh-oh. Фюри. Естествено ще го атакува масета. Let the show begin! Here! Let me heal your wounds. I'll take you on! Let me show you what I've learned. You cannot impede progress. Окей. Here. Whip. Time to work. И е мъртъв. Ана, Throw Poison. This'll hurt. Quality Iron, Timber, Quality Iron. Не е зле. Сега ще мога да апгрейдна малко скилове. Сереноа изисква доста Quality Iron. За жалост и медала в брейварито не е като да е най-лесният ресурс за намиране. Scales of Conviction. Време е да убеждаваме тълпата в нашите решения отново. Тепърва идват моменти, чат, в които ще трябва да избираме неща. Тепърва идват моменти, в които ще трябва да сме активно търсещи решения. Anna, a report on our current situation, if you will. Yes, sir. Both Esfrost and Hyzant have mustered armies and are drawing upon Castle Wolfort as we speak. Given the sudden military action, Prince Roland's execution has been stayed.
Thank you, Anna. We have much to consider. Indeed, our situation may be grim, but there is opportunity in chaos. However, we have scarce little time to find it. What are you thinking, Benedict? Are we to seriously consider fighting under Esfrost's banners? The time that House Wolfort could stand alone ended with the Salt Iron War. There is no future for us if we do not cast our lot with a greater nation. However, we at least have the freedom of choice. Choice? What choice do we have? I see. You had an ulterior motive to requesting aid from Esfrost. Just so. We could offer Hyzant a glorious victory. The Archduke's army would be caught off guard. Okay. Are you certain Hyzant would offer us asylum? Most certainly. House End would be eager to bolster their flagging reputation by defeating Esfrost in the field. Doubtless, both nations view us as prey on its last legs. They forget that a cornered wolf is the most dangerous. That means we must consider allying with Esfrost as well. If that is what we decide, then so be it, so long as we decide. Esfrost did not ignite the fires of war lightly. They prepared for 30 years. Even so, they would only have acted if they had confidence in their chances at victory. Do you believe Esfrost's ambition could swallow even Hyzant? That ain't the point. After what those bastards did, I can't well say I savor the thought of fighting under them. Couldn't look at myself in the mirror, in fact. Nothing would be more shameful than failing our duty to our house. So we have to decide then. Esfrost or Hyzant? Neither force has the upper hand. Our choice will surely guide the tide of battle. Very well. Then let us consult the scales. Чат, намесете се и вие с вашето решение, ако имате желание. Есфрост или Хайзант? Есфрост са кучета, които разкъсаха нашето кралство. На практика го превзеха. Хайзант са кучета, които се опитват да разкъсат остатъците. Аз лично казвам Хайзант. Също казва Лу. Аз също не ги харесвам. Не харесвам нито едните, нито другите, но бих искал просто да го начукам на Есфрост. В смисъл, това е истината. Един последен път. Четвърти ти непоръбен. Това му коства живота на Роланд. Даже обзалагам се, ще му коства живота. Топ основание. Истината. Истината. Добре, 3-0 за Хайзант. Ние ще се бием на страната, нали, или с Есфрост, или с Хайзант. Бих искал да попитам какво мислят другите. О, тук има и войници, които мислят нещо. Я да видим. I'm so glad Prince Roland's execution has been stayed. Still, I cannot help but wonder how he fares in the enemy's hands. И нашите отговори, чат, са: The scales may have decided our path, but that does not change the fact that I handed my own friend over to our invaders. I haven't the right to fret over him. Втори отговор е: Esfrost needs Prince Roland if they are to control Glenbrook. No harm will come to him so long as he is useful to them. И третото е: I wish we could help him, but we turned him over to protect our domain. We must keep pushing forward. В превод трите отговора са: везните решиха пътя, по който да тръгнем, но това не променя факта, че аз предадах собствения си приятел в ръцете на нашествениците. Нали, I haven't the right to fret over him, не съм сигурен. Нямам правото да тъжа за него, ако разбирам правилно. Второто е:
Есфрост, нали, се нуждае от принц Ролан, жив, за да могат да контролират Гленбрук. Няма да му се случи нищо, докато им е полезен. И третото е, ще ми се да можем да му помогнем, но ние го предадохме, за да можем да запазим нашата земя. Ние трябва да продължим напред. 1, 2 или 3, чат? 1, 2 или 3, тързая се, да. Окей. Аз бих казал 2, просто да го успокоим, стража. Бих казал 2. Две казва и Наско. Окей, 2. Марти, ти по въпроса за Хайзант или за Есфрост? Някакво решение? You are right, my lord, but we all know how his highness can be sometimes... indeed. He isn't the type to merely accept the fate as a puppet, let alone one of Gustav's. I wish he would be more careful. What does Esfrost hope to gain by invading Glenbrook in the first place? I wish I knew. If we did, we might be able to figure out how to counter the Archduke. Тук няма да се стига до разговори с селените, изглежда. First Esfrost and now Hyzant. Just what do they want with the Ulfort? I thought we were allies. Norzelia was meant to know true peace. We even held a celebration for our new mining venture. Don't they have any shame? Отговорите възможните са: We will not yield our domain to anyone. This land is ours, and it will remain that way so long as we stand. Вторият отговор е: The other great powers of this realm view us as vulnerable prey, but we will make them see the error of their ways. И третото е: Our domain occupies a very strategic position between the other nations. It is only natural for them to want it. But we will use those selfish desires against them here. Отговорите са в превод. Първия е: ние няма да предадем земята си на никого, тази земя е наша и ще си остане така, докато сме живи. Втория отговор е: другите велики сили ни мислят, нали, за плячка, но ние ще ги накараме да разберат къде им е грешката. И третото е: нашата земя е на много важна стратегическа позиция между две нации, между другите нации, нали, всъщност. Напълно нормално е да я искат, но ние ще използваме техните егоистични цели срещу тях. 1, 2 или 3, чат? Аз бих казал 2, може би, или 3. Еднакво ми е между 2 и 3. Разбираемо, Марти. Жалко, между другото, изборите в играта са доста интересни и доста стратегически, като цяло оказват много сериозно влияние върху това как се стичат обстоятелствата. Ето сега, примерно, аз в демото на играта, когато го играх преди година някъде, бях играл демото, бях запазил Роланд, не го бях предал. И това доведе до коренно различни последствия. Бихме се в селото вместо... Бихме се в селото, запазихме Роланд като цяло. И съвсем друга история става. I see. If the two nations clash here, then we can be the ones who decide who emerges victorious. If we use our knowledge of the land, we can
hit them where it hurts most. You never cease to amaze, my lord. This strategy could turn us from the hunted to hunters. Our house must stand together, now more than ever. I'm counting on you. Leave everything to us, Lord Serenoa. We will protect our home with our very lives, no matter who dares to march against us. Добре, тук сме изцяло затворени, няма да имаме възможност да излизаме навънка и да обикаляме из селото. Казахме Хайзант. Анна и Хюет искат да приемем подкрепата на Есфрост и да се бием срещу Сорсли. Фредерика... И то пича как му беше името, се го забравям. Искат да се бием на страната на Ерадор, точно така. Our backs may be against the wall, but I still won't join forces with those Esfrosty bastards. They took Prince Roland from us and destroyed House Folks. I won't see him selling those half-wolf's name a good name any longer. Джила и Бенедикт са тия двама, които трябва да убедим, както и Анна и Хюет. Сега ще спробваме. Нека да пробваме. Our relations with Esfrost are currently stable. I wonder if it if the benefits of allying with Hyzant are worth destroying that. Let us cast our lot with Sorcery and bring Esfrost to heel. It seems you and I are not in the same mind, Lord Serenoa. Might I ask your reasons? Окей, тук нямаме специален отговор. After we handed over Roland, I noticed a change in Esfrost, and not a good one. Things will only get worse from here on out. И второто е, I believe Hyzant's attack will... I believe Hyzant's attack the perfect opportunity to release us from this impasse we have reached. Бих казал едно според мен. Нали, превода е, след като след като предадахме Роланд, забелязах промяна в Есфрост и недобра промяна. Нещата стават само по-лоши от тук нататък. И другия отговор е, вярвам, че атаката на Хайзант ни дава перфектната възможност да се освободим от тази позиция, в която сме се озовали. Любо каза също едно, така че давам напред с едно. Yes. Invading the Folks' domain was a serious blow to our forces indeed. It is clear that they aim to weaken us, and I suppose we do not need an ally like that. Anna is deep in thought. Okay, Benedict. We must decide. Each nation has its strengths and weaknesses. We must carefully consider which would best serve us in a battle. I wonder what the others might be thinking. Let us cast our lot with Sorcery and bring Esfrost to heel. So you would suggest we join forces with Hyzant. I must admit, I am curious as to your reasons, my lord. Така, the Holy State is the wealthiest nation in Norzelia. As such, the bountiful aid they could supply would be second to none. Другия вариант е, allying with the Holy State would change the course of this war. There is no telling what other paths may reveal themselves before us then. И третото е, we may be able to use House Ende as a means to gain more powerful allies in the Holy State. Е третия вариант. Това е заради това, че знаем каква е позицията на Сорсли. Аз казвам 1 или 3. За мен ми е безразлично между 1 и 3. Като повече... Всъщност повече клоня към нищо. Може би повече клоня към 1, но 1 или 3 е еднакво за мен. В
превод какво е, нали, за да може и вие да изберете, ако не сте добре с английския. Може да кажем, че нали, Светото кралство е най-богатата нация в Норселия. Нали, то ще може да ни осигури доста блага, ако, нали, се присъединим към тях. Второто е, че съюзявайки се с Светото кралство, това ще промени пътя на войната. Няма как да знаем, нали, какви други пътища могат да се разкрият пред нас. И третото е, ние може да използваме дома Енде, като да ги използваме, за да си добием по-добра позиция в Светото кралство. Едно или три. Ако никой няма желание да гласува, бих казал по-скоро към 3, че бих се насочил, но... Или към 1, не знам. Бих хвърлил заровете, но пък това значи да дам произволен шанс на произволен отговор. 3 казва Любо, окей. That may be easier said than done, I'm afraid. I will not deny that Minister Sorsley is an influential man in Hyzant, but his influence is not as great as it once was. And we do not know if his actions now were sanctioned by the Holy State. We must consider the possibility that allying with House Ende may not be to our advantage. Not. Allow me one more question, my lord. What are your thoughts on Esfrost? The longer we remain under their command, the more fraught our situation will become. Втория вариант е I fear that the people of Glenbrook will eventually tire of resisting Gustadolf's rule if they see us brought to heel. И третото е House Ulford stands for justice. As such, I simply cannot accept Esfrost's rule where might is right. Добре, трите отговора са: колкото по-дълго останем под тяхно командване, толкова по-лошо ще става ситуацията ни. Второто е, аз се опасявам, че хората на Гленбрук в крайна сметка ще се уморят да се съпротивляват на Густадолф, ако виждат как, нали, той ни поставя на колене непрекъснато. И третото е дома Улфорд. В общи линии разчита... Дома Улфорд цени справедливостта, нали, заради това аз не мога да си позволя да приема управлението на Есфрост, където мощта е това, което управлява. Аз бих казал едно. Твърдо едно за мен. Нали? Бих помолил и вие, нали, да гласувате, но твърдо едно за мен. Освен ако няма някакво мнозинство в друга посока, едно ми се вижда като най-правилният отговор. Бенедикт е практик. Според мен той не е моралист. Едно или две са неща, които повече ми се виждат като нещо, което ще го впечатли, но едно според мен е моят отговор. Самия Бенедикт не мисля, че се впечатли от 3. Нека да е едно, казваш ти. Окей. Тъндър Ченаско. Добре, нека да е едно. Indeed, the Duchy likely intends to rid Glenbrook of all high houses, just as they did with House Folks the other day. However, we must be free of their control as soon as possible. The question is whether that time is now or later. Benedict appears indifferent. Бенедикт за сега няма предпочитания. Или поне така изглежда. Хюет. Lord Serenoa. I agree with Erador. I don't want to be allies with Esfrost. But siding with Hyzant now is tantamount to betrayal. And who would dare trust such disloyal warriors after that? I wonder if the others,
would agree. I see. Pray tell me, my lord, what makes you so sure we should ally with Hyzant? The Holy State has something greater than military might on its side. Something not even Azeroth could contend with. Единия вариант. Втория, relying on Gustadolf now may result in the duchy swallowing us whole in the near future. И третото е, Roland will forever remain the duchy's prisoner should we stay on their side. Третото. Накратко на български, Светото кралство има нещо по-велико от военната мощ на своя страна, нали? Нещо, с което Azeroth не могат да се съпротивляват. Предполагам, че има че е икономически адекватно на първо място и че хората там не мразят живота си чак толкова много. Да разчитаме на това, да разчитаме на Густадол сега може да резултира в това, че духството ще погълне, нали, ще ни погълне всичките в близкото бъдеще. И третото е, че Роланд винаги ще остане затворник на духството, ако останем на тяхна страна. Това са трите отговора. Аз бих казал 3, защото мисля, че с Роланд може да и повлияем по някакъв начин, но истината е, че не съм убеден дали тя няма да си мисли, че просто ще го екзекутират. Макар че надали просто ще го екзекутират, но според мен могат да се върнат на плана за екзекуцията. Макар че те вече са го планирали така и така един път. Нищо не им пречи да е втори път. Едно казва Наско, не знам дали го казва за сега или за преди това. Нас е това за предишния отговор ли беше? Тази е защитник на Роланд, назначен от баща му. Баща му е краля, нали? И той я назначава Хюет за негов личен страж. Така че... За предишния. Ти казваш 3, щом има нещо общо с Роланд. Има нещо общо с Роланд, да. Съдържа лична нотка отгоре. Окей. 3 да бъде. Good point. You haven't given up on Prince Roland, have you? I am sorry, Huet. We are all bound by the tipping of the scale. But things have changed. As both friend and a vassal, I want to save Roland. I must. Thank you, Lord Serenoa. With Hyzant at our backs, we may even be able to negotiate Prince Roland's release. Lord Serenoa, is there anything else I should consider? Perhaps it would help me gain more insight into where my token should land. Okay. The Duchy's growing power is a threat to the Holy State. Now is the only time we can ask for their aid. Второто е, do you think that we can trust the Archduke Gustadolf? Това е риторичен въпрос, предполагам. И третото е, I cannot imagine what would become of us should we stand by Azeroth and lose the battle to Hyzant. Тук искам да я сплаша с третото. Окей, превода е, духството нараства като сила. Нали, и това е заплаха за Светото кралство. Сега е единственият шанс да помолим за тяхната подкрепа. Второто е да не мислиш ли, че мога вярваме на Архидук Густадолф. И третото е, не мога да си представя какво ще стане с нас, ако застанем на страната на Azeroth и загубим битката срещу Hyzant. Тук е спорен отговор и аз често казвам нямам правилния отговор. За мен е някаква комбинация между 1, 2 и 3. Буквално. Нямам правилния отговор. Може би... Първият отговор какво крие в себе си? Да, Azeroth нараства като сила
И може би сега е единственият шанс да питаме Хайзант за подкрепа. Ама какво от това, ако не искаме да питаме Хайзант като подкрепа? Втория въпрос крие, нали, друго нещо в себе си. Мислиш, че мога вярваме на Арк Дух Густадов. Той е ясно, че не може да му вярваме. Моля, вярваме на Сорсли и на Хайзант като цяло. Не можем. Те са същите псета. Третия въпрос съдържа друго в себе си. Нали? Аз не мога да се представя какво би се случило с нас, ако застанем на страната на Есфрост и загубим битката срещу Хайзант. Също не мога да се представя какво би станало, ако застанем на страната на Хайзант и загубим битката срещу Есфрост. В смисъл... И в трите случая има много неща, които са висящи. Две, казва Лу. Две е най-пасивният отговор. Защото не изказва никакво мнение. Това от тия отговори, които просто ги казваш, за да може другия да си мисли, че си отговорил нещо и той да си продължи да си отговаря сам. Реално нищо не ги казваме с две. Какво ги казваме? Тя пита има ли нещо друго, което трябва да взема предвид, нали, милорд? И аз си казвам риторичен въпрос, въпросителна. И това е, смисъл, няма нищо, което реално да казва този въпрос. Моля, вярваме на Густадов. Не. Здравейте. Нали, аз съм вашата Лена. Не може да му вярваме. Но ми харесва подхода. But... I'm surprised you have to ask. He is the type of leader who invades other nations without a second thought. Not to mention a cunning tactician. We couldn't possibly imagine what sort of things that man is scheming. Okay, Jiwa. I think... My knowledge of both nations has caused me quite the dilemma. While I am concerned about fighting alongside the clannish Holy State, I cannot bring myself to put my fate in the duchy either. What are your thoughts, Lord Charinova? Нека да помогнем на Сорсли. So you would prefer to fight alongside Hyzand? Might I inquire as to why? Не, няма нужда да говоря с хората, които са на моето мнение. О, имам само два отговора. I do not think our situation will improve so long as we bend the knee to Esfrost. И другия отговор е заключен, защото нямаме информацията, която ни трябва. Чат, искате ли да отговоря едно или да спра играта? Това са въпроси, това са вариантите ни този път. I see. I do not think the Archduke's cunning to extend so far. Perhaps Frederica's engagement was just a means of putting House Ulfort within reach. Is there anything else on your mind, my lord? Okay. To be perfectly honest, I find it hard to stomach bending the knee to the same cowards who invaded Glenbrook and slayed King Regna. Единия вариант. И втория, we don't know what sort of treatment Roland is being subjected to. I wish to rescue him at the soonest opportunity. Двата отговора са, за да бъда напълно честен, ми е трудно да преглътна това, че трябва да се подчинявам на тези, които нападнаха Гленбрук и убиха крал Регна. И второто е, ние не знаем на какво подлагат Роланд в момента. Ще ми се го спася колкото се може по-скоро. Това е интересно, тъй като говорим с лечителка. Джила е лечителка плюс учителка и менторка на Фредерика. И може би... И като цяло жена. И може би... Отговор 2 ще й говори повече. Ще й говори по-лично според мен на нея, отколкото отговор 1. Нали, чисто стереотипно. Мисля, че отговор 2 ще е по... Да, аз си мисля, че тя ще се впечатли от отговор 2 повече. И аз точно това си мисля. I wonder about that. We knew there was no guarantee of his safety when we handed him over to Esfrost. I fear it is too late for us to be saying things like that, Lord Serenoa. Не е съгласна, окей. Whether we like it or not, Prince Roland is no longer with us. And so our choices should not hinge on him. Do you not agree? Jiwa appears indifferent to the plea. Okay.
Има право до някъде. Окей, нека да видим гласуването. Само 6 са. Дали аз ще каствам вод е вярно, така важно. От 4-мата, ако аз гласувам също, от 4-мата поне един да сме убедили. Do we join forces with the army of Esfrost, or do we choose to side with Hyzant? Approach the scales of conviction with your token at the ready. Аз ще гласувам последен сигурно. Бенедикт. I stand with you, my lord. I stand with you, my lord. Окей, Бенедикт, супер. Гениално. Фредерика е на моя страна вече, така и така. You aren't wrong, but... This is the path I would choose. Тя не е на моя страна. You have my vote. I am in agreement, Lord Serenoa. Окей, 3. Поне половината са гласували за мен. I have faith in you. I will put my faith in you, Lord Serenoa. 4. Окей, само Джио е против. The scales of conviction will illuminate the path we've chosen. Добре, че ти помогнах. Факт, факт. Хайзант. The way forward is decided. We ally with the holy state of Hyzant and decimate the Esfrosti forces. Sereno's conviction has been threatened. The road forward is decided. We fight for Hyzant and crush Esfrost's forces. I shall send word to Minister Sorsley at once to arrange a parley and discuss strategy. I'll send word to the guards to shut the gates and tighten their patrols. Thank you. Then let us attend to our duties. I pray Minister Sorsley will hear us out. From distant parapets, even the greatest armies appear benign. Let us hope Sorsley becomes more amenable to an alliance with a full reckoning of Esfrost's power. Regardless, I sense a hard fight on the horizon. More XP. Weather the storm completed. Save your game. Така. Чат, отивам да си издухам носа и да хапна нещо набързо и се връщам до едни 15 на 20 минути макс, за да продължа играта. Надявам се да успея да мина и следващия чаптър в днешния епизод. Отново зад микрофона. Продължаваме с следващия чаптър. Чаптър 8, част 2. Привет на Владиков. Minister Sorsley, leading the forces of the holy state of Hyzant, advances into the Wolfort domain. The once proud house has found themselves shorn of the freedom they held so dear, and trapped between two nations bent on expansion. Their only hope of survival is to cast their lot with one of their would-be adversaries. Serenoa chooses to side with Hyzant, crafting a plot to betray General Avlora and drive the army of Esfrost from his home. The road ahead is precarious, and a single misstep could spell the end of House Wolfort and all who serve it. In the eye of the storm. So we're to seek reprieve from Hyzant, the same nation under which my mother and her people were branded heretics and endured untold suffering. I understand your hesitation in fighting by their side, Frederica. But there is no other way. You needn't take the field if you wish. Nonsense. I am a Wolfort now. I will fight. As you wish. Gila,
Tell us what you know about this Minister Sorcelet. Sorcelet is one of the Saintly Seven. He oversees the salt harvest at the source and the Roselle that work there. His authority over Hyzant's salt gives him great influence, but many whisper of his petty and jealous nature behind his back. So he's got the resources to put up a fight then, eh? And he has been preparing for this moment. We can expect his forces to be well-provisioned and well-trained. Do not think he will be easily swayed. The Saintly Seven are not known for heeding the pleas of common men. Then we shall have to distinguish ourselves from common men. Surely he will see that he only stands to benefit from joining our forces. It is the only way to guarantee Aesfrost's defeat. The future of House Wolfort will hinge on the hours to come. May we all arrive at the end of them safely. House Wolfort shall persevere. My lord, we've received word from General Vlora. She plans to meet the enemy army at the docks. She asked that we meet her there at once to hold a war council. Then let us not keep her waiting. Айде, генерал Влора. Корбан за теб. Или по-скоро от теб. Я им цитаделата от пясък. And you are certain the other saints harbor no suspicions? House End is known for its clandestine dealings. They suspect nothing outside of the ordinary. Good. Do not fail me, Booker. We must open another transportation route now that Glenbrook is close to us. We mustn't let a mere war stem the flow of our goods. Of course, Your Excellency. Once we have secured the Wolfort domain, I suspect our work will proceed even faster than before. To say nothing of the accolades you are sure to receive from the Holy One for bringing Wolfort into the fold. At last, Exham and those sniveling upstarts will know their place. They will see who among the Saintly Seven truly wields the power, as will the Holy One. Only Aesfrost's forces stand in our way. Have the Wolforts agreed to our plan? Yes, Your Excellency. When the time is right, they will turn on Aesfrost, and we shall entrap them from both sides. Good. Good. I wish you glory on the battlefield, Booker. Crush those Aesfrosty dogs under your heel. When they have been well bloodied and bruised, I shall lead the main force to deliver their final punishment. The detractors of House End's military cunning will have to hold their tongues after the day. Okay. Нека видим какво става в Уайтхолм. I've had enough. You've had enough? Where are your manners? You are our captive, and it is only by my brother's grace that you aren't eating scraps off the floor. She should be crying tears of joy for our largesse. Perhaps she still has delusions of royalty. We should disabuse her of such notions. She must learn to finish her meal, even if we must force it down her gullet. Don't flail too much, dear, else this fork might prick something it isn't meant to. Get away!
What is that infernal racket? She's so cruel, brother. She said she spits on Esfrost's generosity. Must you bicker like children? Remind me how old you are, Erica. Have you finished with your duties, brother? If so, perhaps we could enjoy a meal together. My duties are endless. In fact, I would have you two oversee our occupation of the capital in my stead. Can't you have that brute Avlora do it? General Avlora is afield. House Wolfort has requested our aid, and they deserve some token for handing us the prince. Your options for rescue are fast dwindling, Princess. They'll be gone at last. It must be tonight. Смелчага. Ще бяга, окей? Смелчага или будаличка по-скоро, но... Гадини. Yep. Доста долни. Our scouts have sent their report. Hyzant has dispatched a small force bound to our location. They're expected to arrive at nightfall. We will do battle in the dark, then. We should map out the perimeter and terrain before they come. You sound frightened. There is no need. My troops shall make quick work of Sorsley. You will see that giving us Roland was the wise choice. I simply think it best to be prepared. There is no room for regrets in battle. Тя е доста нахакана, мадама, ама... A small force. What is that bastard planning? Likely he intends to strike after we've worn each other thin. Victory will come easily for him then. Saving the ripest fruit for himself, eh? Seems no matter where we look, some beast is slavering for a bite of our land. And this is the beast we have chosen to side with. We must move forward lest we look back in doubt. It appears we will be facing off against Esfrost's army in the rain. I should have a look around before the Hyzantian forces arrive. It feels like just yesterday the three nations were celebrating a new age of peace, and now we meet on the battlefield. Will Norzelia ever see true peace? Nah. Ex-doubt. House Wolfort's soldiers look nervous, but they needn't worry. We've got General Avlora on our side, and she's never lost a fight. Then we shall rely on Esfrost for this victory and do our best not to stand in your way. Е първия вариант. Втория е We appreciate you coming to our aid and we'll do all we can to aid you in this fight. И третия вариант е The Wolfort domain shares a border with Hyzant. This battle will be a decisive one for our houses. Първият отговор е тогава по-добре, нали, да разчитаме на Есфрост за тази победа и да не ви се пречкаме. Вторият отговор е ние оценяваме това, че дойдохте да ни помогнете в тази битка. И третият отговор е земите на Wolfort граничат с Hyzant. Тази битка ще бъде решаваща за нашия дом. Аз казвам две, макар че едно е отговора в душата ми. Едно. Но две ми се вижда като правилния отговор в тази ситуация. Да им замажем очите или нещо такова. Ако нямате предпочитания, ще давам с две направо.
Едно и после им скачаме в гръб. Да, то... Ние това сме го решили вече. Въпросът е дали да им замажем очите. Но окей, ти кажеш едно, аз казвам две. Ще почакам още малко за още един отговор. И ако няма такъв, ще фърля заровете. Заровете на съдбата. Да видим какво ще решат. Като заровете има шанс да ни дадат и отговор 3. Такива са условията. Ако не сме стигнали до консенсус, Зара има шанс да падне каквото и да било. 3 да бъда различен. Окей, фърляме Зара, значи. Едно казва Владиков. Окей. Добре. Едно ще бъде. 4 отговора общо. I see you understand your position well, Lord Wolford. I admire that. And since we are unfamiliar with each other's strategies, I suppose it would be best to act separately. Naturally, I'm sure General of Lora would agree. Oh boy. Oh boy, не знаете какво ви очаква. Така. В тази вода ни трябва някой, който ще... Oh, encampment, цъкнах, няма значение. Трябваше ростер, няма значение. Сега ще се оправим. Само, че битката по всяка вероятно ще се случи следващия път. По всяка вероятно ще се случи следващия път битката. Той има Fire Amulet. Ana Lightning Resistance. Магазина се изчерпа се едно. Направо се изчерпа. Сега ще взема малко амулети. Defense и Magic Defense. Джила, между другото, и двата ще ги дам на нея. Най-вероятно. Или не, тя ще е с Magic Defense. А дефенса ще отиде за Хосабара. Защото тя много често понася щети заради по-офанзивната си природа от Джила. Окей, Авлора. You needn't follow my commands, Lord Serenoa. I only ask you to stay out of my way. Just remember that Hyzant is your enemy and not us. But if you dare turn your blade against me, know that I would return the favor in full force. Yeah, sure. Yeah, dude. Quality fiber. This reminds me of the South Iron War. Back then, Hyzant had a famed archer in their ranks. His dignified figure was the envy of all. На тази карта сме се били, между другото. I have no doubt Minister Solsley plans to make use of us, but we will use him in equal measure. Defeating Aesfrost will bring us closer to the heart of Hyzant. Taking the field beside Minister Solsley is merely a step in that direction. It appears Minister Solsley embarked in hopes of distinguishing himself through the battle. One can only wonder how Hyzant and the Hierophant view his actions. To think we'd be fighting with the Black Irons who invaded our kingdom. Try as I might, these nerves won't settle down. It was not so long ago that General of Lora marched on the Whiteholm Castle. I doubt it I will ever forget the way she so callously struck down Prince Franny.
General of Laura is indeed a fearsome warrior. Allying with Hyzant gives us the chance we need to strike her down. Единия вариант: She was indeed the one who struck the fatal blow, but Gustadolf was the one who gave the order. И третия вариант е: Neither will I. She spilled the blood of the royal family. As a retainer to the crown, I must avenge them. Отговорът ми е едно. Генерал в Лора наистина е страховит войн. Да се съюзим с Хайзант може би ни дава нашия шанс да я ударим. Тя... Втория вариант е: тя наистина е тази, която нанесе смъртоносния удар, но Густадолф е този, който нареди това да се случи. И третия отговор е: нито и аз няма да го забравя, нали? Тя проля кръвта на кралското семейство. Като поддръжник на короната, аз трябва да отмъстя за тях. Аз бих казал 2. Не знам за вас. Аз бих казал 2. Аз съм привърженик на идеята, че оръжията не убиват хора, хората убиват хора. А в Лора била тя и страхотен войн е просто това, поне за момента. Няма индикации, че тя е повече от просто войн. Едно или 3, казва Наско. Ха! Ой! Имаме случай за зарове, може би. Макар че раздвоения отговор по принцип го таксувам за половинка. Така че за сега сме още на двойката. Сега замислям, че исторически раздвоения отговор го таксувам за половинка. Yes, I suppose my brother is the more terrifying of the two. I had always known him to be cold, and yet I do not mean to place the blame upon him. These are merely the realities of war. If the need arose, I would order my vassals to strike down those who stood against us. That is the responsibility of a commander. I can see that you have steeled yourself for what lies ahead, as must I. As your bride-to-be, Serenoa, I must be able to face the realities of war like the rest of House Ulford. As you predicted, it looks like Hyzantian army will try to strike at night. So as Frost and Hyzant face off again, it's the stuff of nightmares, I tell ya. I just pray this doesn't turn out to be the second coming of the Salt Iron War. House Enders specialize in managing salt, not soldiers. Their might on the battlefield pales in comparison to the House Marshal and House Farrand, but I'm sure we can still put them to good use. The word lately is that the Holy State is something terrifying. They say the word of the goddess is absolute. The goddess speaks through the Hierophant, and anyone who disobeys is punished. I heard some people are even killed. They say the goddess has always been strict, but it's worse than ever, this Hierophant. So the goddess's teachings are more than just talk. And the Hierophant is to be both respected and feared. Окей. Информация получихме. There were more people here not long ago. Trade was thriving back then, but I guess it's to be expected with a war.
Marvels of Norzelia и 3 пъти Iron. Супер. Окей. Информация. Първо, Marvels of Norzelia част 2. Carved into the side of a mountain, Castle Ulford is unassuming and unyielding, just like its eponymous house. This veritable fortress was crucial during the Salt Iron War, allowing House Ulford to stand strong against what otherwise would have been overwhelming enemy forces. Yet visitors who expect to see a domain full of nothing but rugged warriors may find themselves disappointed. Ulford's subjects are kind and honest folk, fiercely proud of the heroic Lord Simon. Engineers use the slope upon which the castle town is built to create a system of canals that allow that flow through the streets and provide a clean, comfortable space for the people to live. Stay here long enough and you are bound to realize that people's pastoral life is undergirded by their utter trust and confidence in House Ulford. Beneath their plain exterior beats по-скоро. Exteriors beat strong hearts, pardon. Под, нали, тяхната фасада, нали, бият силни сърца. Под, нали, външния им вид, нали, под миловидния им външен вид. One mistakes their kindness for weakness at one's own peril. Информация. In Hyzan, the teachings are taken as fact, and the Hierophant's orders are seen as direct commands from the goddess herself. Those who defy such commands are punished with equal severity, regardless of status. Depending on the crime, execution is not unheard of. Окей. Хубаво, знаем с кого се забъркваме. Encampment. За пореден път. Този айрън няма ми свърши работа. Би ми свършил за Ана в някакъв момент, ама то при нея вече е доста пълно. Okay. I'm ready. And Hyzan's forces should be arriving soon. За жалост, аз не съм съвсем готов да продължа този стрим, тъй като приближава края на стрима. Приближава просто защото нямам възможност. Трябва 3 часа почвам работа днес. За жалост. И запазвам тука и ще ви препратя някъде. За пореден път разделям някоя част. Най-вероятно, така като тръгне, ще има да ги разделям доста дълго време.